Той не жди ти на врата. Знаеш ли коя държава е производителя на това оръжие? Тарашника ли? Да. То тарашника от китайци, бе? Китайци, нали? Да. Да. Тарашника. Да, бе, тарашника, бе. Сега, получваме няколко последователни въпроса. Добре, Първо, бе. колко на брой са 7-те чудеса на света? Колко брой са 70 чудеса? 78 май са, бе. Добре, колко на брой са 7-те джуджета? Колко брой са 70 чудета? Колко брой са? Те са май 8 май. Добре, колко на брой са 7-те рилски езера? 70 риски езера. 4. Добре. Ами, примерно, колко на брой са 10-те Божи заповеди? Заповед ли? 10-те Божи заповеди. Какви заповеди, бе? И 10-те Божи заповеди, бе, какви? Откъде да ти заповеди? Добре. Ости, няма смисъл. Ти не го знаеш сега. Виж сега, нормално е да не знаеш всичко. Ама питаш мен някакви заповеди, дето мене фащат заповеди и мене питаш някакви заповеди. Мене фащат заповедите. Добре, а колко на брой са 7-те континента на света? Контейнери. Континента, бе, не контейнери, бе. Континента. Мама блокове. Какви блокове, бе, континент? 7-те континента на света. Континент. Колко континента за? 86? Нали питаш континент, ба, контейнер или колко ми говориш ти, ба? Също контейнер, направо, да. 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 Искам да ми кажеш, северния вятър от коя посока на света духа? Северния вятър. Северния вятър. Изток. Да, тамано там. Точно така. Разбираш ги, бе? В кой месец си роден, бе? Кой месец? Кой месец? Аз месец няма май. Кога ти е рождения ден, бе? Кое? О, виж кое двата мене. Рождения ден кога е? Кога ти е рождения ден? Рожден ден септември, август. Август, чакай, кой от двата месеца? Чакай, ба, март, 29 март. Ти не си знаеш рождения ден. Не, март, 29 март. Добре, а март месец колко дни има? Колко години ли има? Колко дена има за целия март месец? Аз откъде да знам, ма? 30. Нали твой месец, бе? 30. Колко години има в един век? 43. Да, браво, бе. Ами, примерно, в една година колко дни има? Една година колко дни има? 30, бе? То значи, докато почне месеца и тя годината свърши. Да. Нали? Да. Браво. Таман. Да. Таман свършила годината и 2 месеца. Добре. Ами, примерно, кой месец, слушай сега, кой месец е избухнало априлското въстание? Кой месец си бръхвано, аз пресеквам разрешение. Той ли? Кой месец? Кой месец? Август? Да, таман. Ами, октомврийската революция кой месец е? То вчера майва. Как вчера, бе? Как? Октомврийската революция, бе, кой месец е? Утре е октомври, не сме ли ни? Какво? Утре октомври сме. Утре сме октомври. Да. Да. О, Стефане, мерси за розичките. Мерси, 4 рози тук ще ни трябва, 4 рози. Утре сме октомври, пак днеска не сме. Те ли? Да, днес, утре е октомври. Днеска какво е? Кой месец е днеска? Днеска септември. И как септември, днеска 6 октомври, бе? Как 6 октомври? Ти пак 6. Ти къде отиде? Ти пиян ли си, бе? 6 октомври. Виж какво пише тук, бе? Чай, че не знам, виждали са. 6 октомври днеска, Чанделер, един ми дети има една приказка. Днеска какво сме? Вторник днеска сме, майва. Какъв вторник, бе? Какво? Абе, ти на кой свят? Тя чакай малко. Ти знаеш ли ние на коя планета живеем? Хората на коя планета живеем? На коя? Изток живе. Какъв изток, бе?
На коя планета живеем, бе? Искаш да ми казваш коя луна живее? Не, бе, на коя планета живеем ние хората? Коя планета ми тук питаш? Планета тук. И аз ти казвам коя планета. Север. Коя? Север. Добре. Ти да бъде, няма споря с тебе.